Здравейте от автокъща Аско 9.6, 30 години вече на пазара. Заповядайте при нас, Ботевградско шосе номер 300, за да ви покажа ето това BMW 740 X-Drive от 2013 година. Но сега повече клипа. Заповядайте да видите тази красота. Наистина за годините си, за парите си колата е уникална, защото кожен салон Recaro, кожено табло, черен таван, имаме камера за задно виждане, Distronic, Line Assistant, Keep Line Assist, Head-Up дисплей, подгрев, памет на седалките, вакуум на вратите, Sign Assistant има за разпознаване на пътни знаци, амбиентно осветление и много други екстри. Заповядайте да видите, колата е наистина страхотна, в доста добро състояние. Карал съм я лично 40 км, за да се уверя в нейното състояние. Елате, наистина, колата си заслужава. Сега ще ви покажа и багажника, а преди това задните седалки. Айде сме! Място отзаде колкото искате, все пак е BMW седмица. Красота наистина, много удобно. Елате, пробвайте, който ще се вози. Може да дойде да пробва да се снима. Така че това е колата. Заповядайте, имаме къп холдър, както и много голям подлакътник. Има много място. Имаме къп холдър, ето го, доста голям. Може да слагате чашки, шишета. Каквото си пожелаете, да си пиете, да си хапвате. Това е колата. Място колкото искате. Айде и багажник. Разбира се, седмица, лимузина, багажник голям. Доста даже за лимузините. Така че електрически, разбира се, което е хубава екстра. Имаме доста място, може да съберете доста куфари с пари, с валута, евро идва, така че няма какво да ви притеснява. Това е колата с големия багажник. Вижте, затваря се камерата, както се вижда. Заповядайте при нас да пробвате, ако искате да съберете някакъв багаж, нещо по-специфично, така че елате да пробвате. Сега ще ви покажа и сърцето на автомобила. Тройка с две турбини, 313 коня, четворка дизел, такъв е модела на колата, 8 скорости, X-Drive 4x4, много здрава, много стабилна в завоите, много стабилна на пътя на Aquaplaning, предстоящата есен, разбира се. Колата е уникална, заповядайте да я видите, може да я вземете само срещу 7500 лева първоначална вноска, лична карта, шофьорска книжка и в рамките на деня си взимате автомобила, тази страхотна лимузина и си правете кефа, защото един живот живееме. Заповядайте при нас. Ако ви е харесало видеото, последите ни в TikTok, YouTube, Instagram, Facebook. За повече информация долу в описанието. Чао от мен, до скоро!